Сега, значи, за да може все пак нашето устройство да върши някаква работа, трябва да се програмира. Значи мозъка са ето тези малки чипчета, които са сложени тук. Сега ще покажа как точно става това. Нищо сложно няма. За целта ви е необходим програматор за пик микроконтролери. Ето, монтираме на зип цокъла нашия процесор или контролер и отиваме в програмата, която всъщност върши цялата работа. Значи импортваме hex файла, който искаме да запишем. Примерно този. За съжаление, по някой път има несполучливо импортване. Ще повторим. Ето, всичко е наред вече. И можем да запишем нашия hex файл в контролера. Процесът започва. Сега обърнете внимание на ето тези настройки, много са важни. Тези тук буквички и цифрички са всъщност нашия софтуер, който прави нашия контролер интелигентен, или така наречения hex файл. Ето, процесът е завършен, нашия контролер е записан. Значи изваждаме го от зипа и го монтираме. Значи така ще бъде само в началото, след което ще може да се програмира на самата машина.